Здравейте хора, аз съм Фреди. Аз съм Ивона. Днес ще играем на, разбира се, 9-9. Не, разбира се, за първи път играем. На 99. Аз тук съм не съм я играл. На 16. Хора, влизам тук. О, тата, не! Хора, ливам за малко. Лив. Grandma's favorite game. Хора, съжалявам. Хора, съжалявам. Да, наистина. Не, искам сам да си играя. Сам ще бъда. Добре. Въпреки, че не ми... Да. Но не, трябва. Не, много обичам на апдейтите. Елена се продава. Чакайте малко. Вчера в апдейта се каза, че трябва да намерим играчките за елхата. Дайте първо да отсечем дърва. Какво? Вона тук сега ме питаше дали мога смисъл да я играя по-добре, нали? Да играя добре. Че да ти фенерчета. Ама то коледните лампички не е ли част от игра? Не, те не се украсяват, в принцип. Хора, По принцип... що не ми даде дърва? Това дърво, буквално, хора, не ми даде дърва. Това дърво не ми даде дърва. Да, не ми даде такива. Аз го отсакох и... Отсекох и не ми даде това, което трябва. Хайде. Как няма да ми даде? Трябва ми компас, искам компас, трябва ми компас. What the heck? What the heck is that? Oh my, What's that? What? Защо не ми... Oh, what's that? Хора. Sort out? О, не, изгасна.
Ти защо не искаш да играеш, да кажем, в тим? М? Защо не искаш да играеш в отбор? Така да го кажем, отбор. А. С хора. Не знам, всъщност, може би, не знам. Искам малко да се пробвам сам. Не съм напреднал ютубър, но не искам да има хора, да ме таковат. Снимаш ли видео? Въпреки, че не ме снимат. Хора, едно видео направи колко 20 и колко гледания. 27, сега може и повече да е направил. Сега ще ти кажа. Което... Браво. Да. И това беше едно от първите видеа. Да, майче беше първото. Не беше първото. Беше първото, второто някакво. Не първото. Я колко абоната има, може ли са толкова? Чакай. Мали. Тор. Пишете вие най-често от какво играете? Компютър, PlayStation или телефон или таблет. Аз се случай на таблет. Да видим да не даде бонус. Така. Не мога да... 3 else here around the map. Така. О, чест! Супер! 27 гледания. Първото видео. Значи хора... О, банда! Не ми трябва. От Е... от 3 месеца. Знае си. В смисъл, последно качихме на лятото. Грола Гардън. Сега е безизвестно. В принцип, кой ли ми гледа видеята? Да, много ми е интересно кои са тези 27 човека. На първото видео. И на мене. Хора! О, маго. Какво? А what? Какво? Погледни го, той е буквално. Какво не кафе? Добре, виждам се. Айде. Мапа порасна. О, маго, как може да е толкова смотан? Айде първи фото. Айде. Колко време мина? Как така колко време? Колко време... Мама? Да. Не знам. 10 минути са минали, нали? 100%. Умрях за жалост. Знам, слаб съм.
Все пак е на 16. Да, но сега съм на втори. Аз честно казвам, само да ви кажа, Биг Вълка не искаше да се живи. Но, добре. Това ще е от видеото. Извинявайте, че все така затварям, като извадя това. Това ще бъде. Чао!